Огледалце, огледалце на мизерията. Кажи, кой е най-грозният човек на света? То отговорът е очевиден. Ах, твоята... Здравейте, мили мои същества! Днес отново сме с нашата любима баба Гранушка. То всъщност с кой друг може да сме. Така, днес на тая психопатка ще й призоваваме внучката, наречена Саландрина, с която ще станем най-добри приятелки. И да, за тая цел ще ни трябва баба Меца, която ще я вземем от тук. Тя въобще, нашата баба Гранушка, защо има такива стаечки, като знае, че като клекне повече няма да стане? Ядосана ли си, че ти взех дрисливата мечка? По дяволите забравих, че ми трябва чук. Чакайте, ще направя един транзишън. Какво ще кажете? Сега оставяме баба Меца да се полегне. И сега Саландрина трябва да се покаже. Здравей, Саландрино. Аз съм Спаска, приятно ми е. Що всички сте с една и съща рокля от Шейн или от циганския пазар ги взимате, моля, кажете ми. Айде, аз ще оставям, друг път пак ще се видим. A few moments later. Бабо, държиш ли ме? Искам да отделя специално внимание от видеото, да ви благодаря за 2500 последователя. Да продължиме така напред към 3000. Бабо, благодаря на твоите последователи, защото те те направиха известна. Нищо, тя така се благодарява. Така е като ми си се научил да говориш 100 години.